Здравейте, аз съм Елена. Благодаря ви, че сте тук. Днес ще прочетем заедно още една глава от книгата «Как да възпитаваме герои». Познавателни способности. Познавателните способности са в основата на нашия живот. Те са изключително важни за това как да оцеляваме в средата, в която живеем, но и да постигаме успехи. Те са свързани с способностите ни да научаваме, наблюдаваме, разбираме, мислим, да се възхищаваме и да съзерцаваме. Нито една наша дейност не може да мине без тях, толкова е комплексно всичко, което се случва в човешкия мозък и психика. На това място искаме само да обърнем внимание на възрастните, че те са онзи решаващ фактор, който трябва да помогне на децата и подрастващите да развият тези умения в себе си. Няма горна граница, в която да можем да кажем, че познавателните умения са вече напълно развити в нас. Ние през целия си живот постоянно подобряваме уменията си за наблюдение, способността си да научаваме по-добре, а това е свързано с подобряване на капацитета на нашата памет. Уменията да мислим и разбираме са също съществено важни за всяка сфера от нашия живот, а простичкият извод е, че колкото повече упражняваме мисленето, толкова по-добри ще ставаме в това. Подобряването на нашите познавателни способности подобрява нашата интелигентност като цяло. Тези вътрешни психични процеси определят това как хората възприемат света около тях, как говорят, как запомнят, мислят, вземат решения и решават проблеми. Познанието се определя като умствено действие или процес на придобиване на знание и разбиране чрез мисъл, опит и сетива. Ролята на познанието е толкова голяма, че то може да контролира нашите мисли и поведение. Познанието за света около нас не е нещо, което ние научаваме веднъж завинаги, имайки предвид колко бързо се променят, например, технологиите и всичко свързано с тях. Познанието ни за света е нещо, което ние трябва да обновяваме постоянно. За пълноценното функциониране на мозъка е необходимо да му доставяме различни стимули. Изключително важно е да се развиват познавателните способности на децата от най-ранна възраст. Важно е също така децата да виждат около себе си възрастни, които продължават да развиват тези умения в себе си, за да го възприемат като нещо, което си струва да се отрази от тях. Възрастните трябва да показват, че за тях е истинска радост да научават нови неща за света около тях, че е истински празник всеки път, когато прочитат нови интересни факти и информация. Четенето си остава най-големият стимул за развиване на човешките способности. То отключва наблюдението, сравняването, мисленето, въображението, способността за анализиране. Критичното мислене и способността да анализираме нова ситуация, в която сме попаднали, може да са от съществено значение за нашето оцеляване, например. Затова на тези дейности трябва да се обръща внимание и да се развиват постоянно. Умението да синтезираме и анализираме е съставна част на почти всяка наша дейност. То представлява двете страни на това как възприемаме света около нас. От общата картина към частното и детайла, анализ, или обратно, от малките детайли към събирането им в по-голяма картина, синтез. Скъпи възрастни, независимо дали сте родители или учители, предлагайте на децата си постоянни предизвикателства за тяхното развитие. Особено това е важно да се напомни на родителите, защото основният смисъл на училището е свързан именно с познавателните дейности. Децата и подрастващите ходят на училище, за да научават неща, да трупат знания от учебни предмети и да ги развиват, за да постигат академични високи успехи. За децата обаче е важно да виждат пред себе си добри модели на подражание. Семейството, възрастните трябва да показват постоянно пример на това как научаването е важно, как то се цени и как времето прекарано да се прочете книга или да се научи нещо ново, нов чужд език или да се реши задача по математика, това време трябва да се смята за изключително добре използвано. Ако родителите прекарват така времето си, а не седят постоянно пред телевизора да гледат безсмислени развлекателни предавания, той децата ще правят същото. Ако детето вижда възрастния с книга в ръка, а не постоянно с телефона си, той детето ще прави същото. Моля, не забравяйте каква сила има методът на огледалното отражение. Заставаш пред огледалото и се отразяваш такъв, какъвто си. Няма грешка. Това си ти. В училище също много важно децата да виждат добри примери на учители, които не спират да се развиват професионално, както по предмета, който преподават, така и да развиват общата си интелигентност. За съжаление, в много случаи децата виждат възрастни,
които отдавна са спрели да се развиват, защото така или иначе всичко си знаят, те виждат учители, чието знание за предмета идва основно от учебника. Това не може да е вдъхновяващо за децата. Но, скъпи възрастни, вие можете да се подобрите, защото няма горна възрастова граница, в която да кажеш, че вече всичко знаеш за света. Ако вие проявявате любопитство, децата ще се научат как да са любопитни към света около тях, а това е най-основната и голяма крачка към развитието на техните познавателни способности. Съществуват някои фактори, които могат да намалят качеството на познавателните ни умения. Един от тях е стресът, който може да разстрои способността ни да научаваме. Има и случаи на генетични разстройства на когнитивните ни умения и в този случай трябва да се търси помощта на специалист, който да помогне на детето да намери начини как да преодолява проблема и да се справя. Наблюденията показват, че физическите упражнения и спортът, общуването с природата, медитациите и практиките за дишане могат да подобрят способността ни за научаване. Възрастните трябва да следят детето и да реагират, ако забележат, че когнитивните му способности са нарушени. Има много начини как да поддържаме добра дисциплина на мозъка и да подобряваме познавателните си способности. Четенето на книга, научаването на нов чужд език, решаването на задачи по математика, решаването на различни кръстословици и загадки, тренирането на паметта и концентрацията чрез учене на текстове наизуст, като поезия или текстове на песни, това са само част от начините. Възрастните трябва да използват всяка възможност, когато са заедно с децата или подрастващите, за да научават нови неща заедно и да се радват на това. Бъдете любопитни, ентусиазирани, въодушевени от света наоколо. Бъдете откриватели и изследователи по дух и децата ще ви последват във вашите интелектуални приключения и пътешествия. Моля, абонирайте се за моя канал и лайквайте, харесвайте видеята. Please subscribe to my channel and like my videos. Thank you very much.